Чакай, има ли още на месте? Снимаш ли? Не снимай. Здравейте, с какво искате да ви помогна? Алекс! Лили! Какво правиш тук, човек? Ами, с TikTok. Трябва да чисти сам. Да, абсолютно. Заповядай. А ти какво ще правиш? Аз ще стоя и ще те гледам. Аз съм шефката. Аз днес съм шефката. Не, шегувам се и аз ще оправям. Добре, аз отивам да му сложа водичка. А къде да го изхвърля това? Ами, в коп. Трябва да направим нещо, с което да ги заболяваме. Или... Не, няма да станем аниматорки на зайчетата, ама нещо, с което да не им е скучно. Те просто стоят в една затворена клетка. Нека да ги разведривиме малко, да ги скараме. Може да е заешки кът? Заешки кът? Така, стой, Лили, бързо! Какво правим с тебе? Така, правим заешки кът. Заешки кът. Супер, така, заешки кът. Това е лошо. Кое да си изберу? Не, който ти давай. Давай. Когато ти тичаш цето... Сега го вътре. Сигурна си. Да, няма лично навътре. Това ще е мокро зайче. Ела ще потушим. Няма да се топиш. Или, правим тем тока с едно и да си играят. Бързо. Всичко. И да намеря Лили, защото и тя се сгубила някъде при кучетото. Хора, значи сега съм чистила, сега съм вела и буквално просто супер много се изморих. Лили, какво пак правиш? Буквално казах, че току-що изметох човек. Взех тази механична клавиатура от Темо само за 30 лева. Така че нека видим дали работи. Ти пръсна, Лили? Не! Оста тук! Тя ме пръсна. Браше, кръсти пръсна. Изпъсти пръс, идете с нас. Може да отидем и да ходим. Някакви женски дрехи може да намерим. Женски дрехи. И то в магазина имаше. Айде ние ще направим един. Ето детски дрехи. Да разведем я. О, виж какво приятно това розовото. Май има намаление. Абе, Лили, сега трябва да разведем нея, не теб. И там има намаление. Лили, моля те, стига човек. Стига да се ходи. Айде в магазина. О, ще кръсмеш много яко човек. И розово. О, да. Това е розово. Не, стой. Внимай! О, тя даже иска да гледа. Такава ли съм излагация? Добре, нещо път взимаме това. Добре, взимаме това. И е това. И ето тази мишка. Мишка, ето това. Бързо! Кой избираш ли? Скучно ли? Скучно ли? Не е било за някакво момиче. Как ще е за момиче? Аз разбрах, че съм магазина за момиче. Трябва да кажа на Лили. Какво? Иване! Ти що си тук? Какво правиш тук, бе? С коя ми изневеряваш такива сладки момичета? Ама чакай, аз дойдох да купя подарък за кучето ти. Какво? Точно това искам да ти кажа, Лили, че той всъщност не отива в магазина за женски дрехи, а дошъл за кучешки дрехи за твоето куче. Опс, извинявай. И да ги взимаме така. И него го взимаме. Айде, идем при нас. Идем при нас и как го взимаме. Опа. Лили, ключ. Да, Ключ, нажа. Код номер 1, код номер 2. Кучето. Лили, пъти кучето. Дай си. О! Добре си. Първо, дай си. Ще ми го магазина. Държа. Так си хора, сега ще ги срещим и ще ги оставяме, защото тези кота много бягат, защото много малки. Много малки са. Те май се разгледаха зайчетата и си харесаха и според мен запайска да скачат към зайчетата. Майка да направим това. Майка да са сладки. Добавя, да си път. Аз предам да ги оставяме. Как ти звучи? Да. Айде.